Защо не ми каза, че на теца бе, чак тук да дода бе, като бяхме нормални. И там в момента било някаква жега, аз сега Ами жега. Жега, бе, човек. Аз идвам тук и те ме питат, че не си на теца, викам, кой там? Ми пробихме дупки и чакаме. Мани, как пука ледоко, знаеш? Ой. Колко килограма беше бялата? Петичка нагоре, нали? Колко е? Малко е. 5-6 кила, ела да видиш тук какви костури. Кои сте там? Кои сте там? Красо там ли той? Алумина. Там е. Алуминиевия крас. Прямо вие сте на той насад, там на къщата ли сте? На къщата. На къщата там къде?